Глава 5. Жертвоприношението на Дакша е съсипано. Ом намо Бхагавате Васудевая. Майтрея каза: щом Бог Шива от Нарада чу, че жена му Сати сега е мъртва заради обидата на Праджапати и че войните му са отблъснати от Рибо, в него се надигна отмъщение гневливо. Бесен от ярост, Шива стисна устните си с зъби, отскубна кичур, който като електрическа дъга блести. Стана и разсмя се, сякаш разсъдъка си изгуби, и запокити кичура коса в земята лудо да свисти. Ужасяващ черен демон до небесата чак висок, сътворен бе, като три слънца сияещ и жесток. Зъбите му бяха много страшни, косите му плъмтяха, хилядите му ръце смърт носещи оръжия държаха. На врата му висеше кръвта смразяваща разлюлян, от главите на загинали мъже гирлянд. Допрял дланите си, запита той: какво да сторя, господарю мой? Заповяда Шива Бутаната, понеже роди ми се от снагата, водач на следовниците ми ще си ти. Дакша и дружината му погуби. Майтрея продължи: скъпи Видура, това чудовищно черно творение, на гнева на върховната личност олицетворение, приготви се заповедите на Шива да осъществи. И така, считайки себе си способен да се справи, всяка сила дръзнала да му се противопостави, той обиколи господаря си и към арената се отправи. С грамовен рев много още войни на Шива последваха страховитата личност гневлива. Той носеше тризъбец, способен да убие и смъртта. Гривни грохотни ехтяха на неговите крака. По това време всички на жертвената арена събрани, жреците, водещият церемонията, опитните брамани и техните верни, красиво облечени съпруги. Откъде идва този мрак, питаха се едни други. Когато разбраха, че това е буря прашна, изпълниха се с предчувствие за нещо страшно. Гадаеха, кое ли този буреносен облак прави? Нито вятър духа, нито минават стада крави, нито е възможно бягащи кръци да вдигат прах, тъй като боят се от строгия цар Бърхишах. Отде и да тази страшна буря сме в недоумение, да не би да предстои вселенското унищожение? Прасути, съпругата на Дакша, заедно с други жени, разтревожени рекоха: опасността, която ни грози, причинена от Дакша заради това, че нашата Сати, макар съвсем невинна, посрещна тук смъртта си. По време на унищожението Шива косите си разпилява и пронизва с тризъбец всеки, който в космоса управлява. Смее се и танцува, размахал като флагове отсечените им ръце, а грамотевишната буря носи облаци навред и всички светове. Изполинат черен, ужасяващите си зъби оголи, издвиженията на веждите си по небето разгони. Всички светила, като ги покри с пронизващото си сияние, дори и бог Брама застигнат бе от гневното му наказание. Докато хората тъй шепнеха смутени, Дакша видя навсякъде проявени плашещи поличби по земята и дори чак горе в небесата. Придружителите на Шива не обиколиха жертвената арена, те бяха ниски на ръст и с различни оръжия снабдени. Телата им акулоподобни на цвят жълти и черни, те тичаха наоколо, създаваха смут и търсеха жертви. Някои се бориха колоните на царствения балдахин, други трошаха жертвената арена сред огън и дим. Едни нахлуха сред викове в женския сарай, други на кухнята и павилионите слагаха край. Някои се бориха стените, които ограждаха арената, и всички делви счупиха, правени за приношенията. Едни от тях започнаха жертвения огън да гасят, други изпускаха урина, всичко за да осквернят. Едни препречваха пътя на бягащите мъдреци, други заплашваха скупчените в страх жени, трети не даваха на полубоговете да избягат, от шатрата като в хватката си ги стягат. Бриго Муни беше незабавно задържан от придружителя на Шива, Маниман, а от черния демон Вирабадра наречен, Праджапати Дакша бе настрани завлечен. Друг придружител, който с името Чандеша се спряга, задържа Пуша, а Нандишвара хвана полубога Бага. Градушка от каменяк без спир валеше и всеки жрец, който на арената беше, страдаше неимоверно и от страх за живота побягна, в която очите му видят посока. Вирабадра откъсна мустака на Бриго, предлагащ в огъня жертвеното гориво.
Сетне незабавно хвана бага, вежди вдигнал, докато Бриго кълнеше люто Господ Шива и хвърли го на земята, дето го бе застигнал. Сетне извади очите му с жестоко гневлива. Точно както Баладева зъбите на царя на Калинга изби на сватбата на Нируда по време на хазартните игри, така Вирабадра зъбите на Дакша проклел Шива щупи, както и на хилещия се огоннически тогава бог Пуша. Сетне Вирабадра този черен великан, седна на гръдта на Дакша под него простриян и с оръжие остри зае се да отреже неговата глава от тялото му, ала с никой от тях не успя. Вирабадра се опита Дакша да обезглави с мантри и с оръжия различни, но уви, той не успя да среже дори на шията повърхността и извънредно бе объркан заради невъзможността. Едно дървено пособие тогава забелязане надейно за убиване на жертвени животни предназначено и от този инструмент възползвайки се, съумя да отсече на Дакша опърничата глава. Когато видяха Вирабадра какво направи, на придружителите на Шива това се понрави и те радостно изреваха. Всички духове, бути, демони и пишачи издадоха превъзбудени звуци. От друга страна жреците на това приношение проплакаха, виждайки Дакшовото поражение. Тогава Вирабадра взе главата и с гняв огромен хвърли от южната страна на жертвеника огнен, поднасяйки я като приношение. Ето така следовниците на Шива съсипаха тази ягя и след като арената в пожарище превърнаха, в Кайлаш, обителта на господаря си, се върнаха.